Здравейте на всички, аз съм Nixon Place и ще играем, нали, ще направя нова поредичка на Mountain Blade Warband. Ще играя с Vexed Native, а не с обикновения Native мод, нали, защото е по-малко се гранди с него и има повече възможности за реализация като цяло. И сега ще направим един герой, много як. Тези, да ви ги читали, да не ви ги читали. Welcome adventurer to Mountain Blade Warband. Before beginning in the game you must create your own character. Remember that in the traditional medieval society depicted in the game, war and politics are usually dominated by male members of the nobility. That does not, however, mean that you should not choose to play a female character or one who is not of noble birth. Male nobles may have a somewhat easier start, but women and commoners can attain all of the same goals and, in fact, may have a much more interesting, if more challenging, early game. Select your character's gender. Значи това е мъж, жена и да се върнем, нали, да прочетем. Ще играем мъж. You were born years ago in a land far away. Your father was... Какъв е бил баща ни? Ветеран warrior. As a child, your family scrapped out a meager living from your father's wages as a guardsman to the local lord. It was not an easy existence and you were too poor to get much of an education. You learned mainly how to defend yourself on the streets with or without a weapon in hand. You started to learn about the world almost as soon as you could walk and talk. You spent your early life as... Да, ще направим много интелигентен. As a boy growing out of a childhood, you were sent to live in the court of one of the nobles of the land. There, your first lessons were in humility as you waited upon the lords and ladies of the household. But from their chess games, their gossip, even the poetry of great deeds and courtly love, you quickly began to learn about the adult world of conflict and competition. You also learned from the rough games of the other children who battered at each other with sticks and in imitation of their elders' swords. Then, as a young adult, life changed as it always does. You became a university student. Значи станали сме, нали, живяли сме, албал прости, после сме станали студент. Lust for money and power. What will the game saving policy do? Realistic tutorial. Enter your name here. Тук какво дигаме сега? Та игра съм играл много отдавна и много не си спомням тези неща. Обаче ще дигнем... Какво да дигнем? Лутин като за начало на Agility. Трейнер, да печелим повече така. Спамим интелекцията. Значи, взимаме 3 точки на лидършип, 1 точка на лутинг, 1 точка на тренер, 2 точки на тренер. Като след това слагаме сърджери. О, не. A for state.
да се оправят. Аха. С кого ще играем? С One-Handed Weapons. Да, значи това сме ние. Adjust your character's face using the buttons and the sliders. So retake the head, click on it and drag the mouse. Значи това сме ние. Но съм готени. Понеже се правим такъв младок. С руса коса. Ох, коса ся. Или без браташа най-добре. Да, ето та, е така, а не, е така. Ще ще хава дълго коса. И да, това е това нашия човек. И отиваме в Сладия. Защото, значи, чакайте ви обясня сега, не дали ще мога да обясня. Значи, султанита, сърнит султанит, е долу в пустинята, там карат коне и по принцип стрелят от тях. В природоците, те са такива кросбоумени, които стрелят с, ох, как се викат, не лъкове, ми те, с арбалети, да, да. Нордите са пехота, киргизския ханат, това са ханове там, някакви прости. Те също са коняри. Коняри ли са, какво да ги знам. Вагирите и те са пехота и сладия са най-добрите такива кавалеристи. Значи сладия са кавалеристи, ханата и султаните са кавалеристи, родоците и вагирите са арбалетисти и нордите са такива. Са пехота. Значи отиваме в... Къде отиваме сега? В Сладия. В Правен. Така. Сега отиваме да са... Гледайте какво става сега. Как се работи това? Ох, на 30 FPS е много гадно. Shit. Fucking props. И така му рейден главата. Ма хубаво, какво правим сега? Той ще нещо не прави. Това ми няма през мен. Merchants of Proven. И така, сега сме тук при този батал. Много е готен, много е нещо. I have more important business to do. И си отиваме. Значи, това сме ние сега. Трябва да ходим по селата. Как ставаше сега това номер? Да си вземе такива хората, къде искат. 11 човека искат да се присъединят към нашата... Към... нашето такова. Тук има още двама. Ли... И ще играм на кавалерия. Та игра като цяло ще играм на кавалерия. Защото... кавалерията е добра. Ай, няма пара. Пара йок. Ми много хубаво. Какво правим сега? Отиваме в Правен. Отиваме в Правен. И тук отиваме в таверната. Може да намерим някой. Това че е кой иска сега. И мърсенари. Така. Той я това предлага. Тук горе ще намерим някой. Няма да намерим какво става сега. Няма никой тука.
Това нещо тук има, не? Абе, я чакайте малко, искам да видя нещо. Искам това да го намаля на 720 пиксел, защото... И така, аз съм тук пак, защото играта ми крашна. И играта е крашна, много гамно е. Отиваме в правен, да видим какво ще правим тя там. Тук... Абе, ние трябва да си бим какво правим, какво правим сега. Къде има... Трани... Ето. Стоп. Лутърс. 45. Айде, сбихме се. Боят нас там. Charge the enemy. Така, чакайте сега. Какво правим сега? Какво не правим? Къде са тези? Къде са? Но ретритмент. Така. Значи те идват от Е... Тук там. Обаче времето е лошо естествено и как ме да лошо и те трябва... ето ги бе как. Боже, лошо било времето. Оф, чарч. Ето, измени правим меле. А тия нашите после каква кавалерия ще стана. Убиха ма. Оле! Но това ма нашите ще не тържат. Чаржувайте бе, чада мой. Ето. И това беше първата печелена битва. Естествено, като не направи 9 човека, една фана. И не успя. И това беше първата спечелена битка. Цап, слив. Значи, изгубили сме един човек. И сме били 11. Да. Така. Това всичко се продава за мангази. Така, няма място повече. 30 свинг. Така. И спечелихме 200 денара. Динара, да ги знам. Some soldiers are ready to upgrade. Тие какво правим сега? Харчим пари да ги правим милиция. После там ще ги правим футмен. И такия ти ми е работи. Имаме 79 динара и трябва да търсим бандити. Да са бием. Тук ще ми ядете ли някой? Айде, 7 човека, айде. Идвайте. Тук по принцип има много бандити. Но ето ги пак минаха сега.
Oh, fan. Surrender or die. Ааа, тук. Така, позиция сме. Оле. О, и нищо не се вижда така. Времето ни е мат. Ма те ще дойдат от... Те ще дойдат ето от там. Баш. Ще да инвестигейтвам. Да, бих ми. Значи не сме дали една жертва. Една жертва не сме дали. Това е така, very good. Това е по-добре. 25 body armor и взимем 137 денара. И пак имаме хора за апгрейд. Имаме двама рекрута на милиция, оттам един футман. Мен... О, да, футман ще ги правим. Футмани и слотвиниц. Керактер. А, един призен менеджмент да сложим, така. Друго. Е, това ще отиваме сега. Отиваме в правен и да продадем тук неща, ако ще успеем, естествено. И да атакуваме. Оле. Това колко е яко. Та книга не знам как се озова тука, да си стои. Обаче гледайте ги тука колко са скъпи. Мислим 150 динара. И те... Оле... Продава си рибата. Ти кой си? А ти кой си? Wandering Bird. А. Goodbye. И тук... О, тук има Horseman. Оооо! Да, са пити. Опа. Значи трябва да имам да си купим ядене. Еден кашкал. 84. Добре. И отиваме. Какво правим сега? Тя ме гоним бандити. Какво правим? Сега
Да слава се този господин. Ето, краля на Сладия. Ох. Уксхал. Уксхал, къде си Уксхал? Уксхал. Идваме в Уксхал. Айде, ама... We don't move. Така, идваме в Уксхал. И отиваме в касала. Там не чака ония господин. Ба, чака, никой не ни чака. Леди Бела. Ма какъв номарата гони, бе? Какъв номарата гони? Ли беше Фуксхал? Чакай пати бе. Do I know you? Я живем тук, ако му взем. Трябва да се сбием. Да си чека. Трябва да се сбием. Форест бандити. Айде. Your luck has run out, wretch. 30 срещу 21 човека е pretty good. И плюс това шансовете ни за победа са по-високи от техните. Така че. Значи тук трябва да следите my friend Doi. Ето ги. Идват. И пак ме убиха. И ме убиха отново, аз съм много слаб. Ама защо? Какво направих? О, боже, сега си пресаках всичко. Така. Ундет. Oh,
requires power draw. Na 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 na. 318 динара. Така. Парти. И ladies and gentlemen, мисля това да бъде първият епизод. Защото Та. Защото се минаха вече около 25 минути и ще се такавам. Ще се... Оба, 25 минути, бая повече се минали. Значи това мисля да го направя по един или по два епизода на ден. Ще видим. Най-вероятно по един епизод на ден. Значи... Чакайте, това е картата на всичко. Тук са... Това е... Киргит Канат. Ханат. Е, тук са тея султанита. Това са родосите. Това са свади. Това са нордите и там го е уния другите. Как сега ха забрах. Хайде. Шнекис, значи пак ще събием, срещаме тази битка и тогава такова. И тогава ще спираме епизода. Даже ако можете тук се качите, сте перфектни. Направо го чупих. Много са лесни тези битки, не знам защо. Странно. Не трябва да се толкова лесно. Е, пак ме убиха. И ми слаб съм, аз казах. Значи има още 3 енемита, които вече 2. Как са бият. Ето, и победиха, и сега ще видим кой ще няде и спирам. Защото много време стана, няма кой да бъде. Шортбол. Така. Чакайте да се... Докато не съм забравил тук, да се прибера, да сложа лъка. 420 блесит. Футманите стават Men at Arms. Те са толкова силни. А те са толкова силни. Значи. Имаме един Man at Arms, който
трябва да пазим. Искам да им додирим. Дано да не се сбие някъде в пътя пак. Така, тук съм. Бърже в таверната. Ере му се. Няма чете. Това е доктор Ролф. Ох, това му дава всичките си пари е така. 100 човека за 4000. Това си е чиста печалба е така. I have prisoners to sell. Тя видим сега колко ще мога да вземам от тея. Watchmen. I don't need any men right now. Тук, значи, тук понеже са... Тия двамата мога да има горе още някой. Мисля, какво сигурно си нямам. И свърхци. Точек, it's worth точек. Тук, тук живеят се така в първи лукс. Така, 24. Ого. Значи това, реално, ох, реално погледна. Това е бетър. Ай, хорошо не го продавах. Тук... О, е това много яко. Мейса. Добре, добре, значи това беше първи епизод на... Mount and Blade Warband поредицата ни. Ще се опитам да ги пускам всеки ден епизодите. Обаче не знам, не обещавам нищо. Окей. Айде чао. И до следващия път, утре, други ден дам кога ще е. Може и после. Чао.